Продължаваме с една страна на контрастите, която продължава да привлича туристи от цял свят. Каква е приликата между каракачаните и индийското племе Рабарис? Проверили Елена Щерева и Николай Янков, млади пътешественици, които поемат предизвикателството да опознаят Индия. Вижте това пътуване. Срещнахме Елена и Николай на Международния фестивал на етнографския филм, който се провежда в сградата на факултета по журналистика на Софийския университет. Там те показаха снимки от пътуването си до Индия и споделиха опит с други смели пътешественици. Започнахме от Южна Индия при така наречените чорноработници Пания, които дълго време са и все още се занимават с земеделие, но почти като крепостни селяни са били в историята, чак сега започват да се отърсват. И след това продължихме към племенните общности Рабари и Мервар, като идеята беше пък там да направим контакт и връзка с тукашното номадско население, защото те водят много сходен начин на живот до ден днешен, такъв какъвто са водили някога каракачаните. И понеже Елена е каракачанка и това провокира интереса ни, тя сама ще разкаже повече за това нещо. И накрая отидахме в Пенджаб при сиките, за да видим повече за бойните им изкуства и всъщност културата и порядките им. Пътуването на Елена и Николай през необятна Индия продължава цели 2 месеца. Каракачанските корени на Елена помагат много на пътешествениците в общуването с местното население. Рабари всъщност са последните номади в Индия, може да се каже сигурно и в Азия, тъй като приликата е основно между рабари и моя етнос, каракачаните. Моите родители също са живели по сходен начин до 59-та година, са номадствали заедно с стада овце. И основната прилика, освен в номадския начин на живот, в това как с стадата пътуват през пустиня или съответно тук през планини или през държави, основната прилика е както и в облеклото, така и в много неща от бита и ежедневни порядки. Показвахме им снимки, албуми на нейния етнос, за да можем да се сближим и да направим по някакъв начин да им покажем, че Европа има също различни лица. И че едно такова лице им е много по-близко, тъй като иначе са свикнали да възприемат белия човек като богат, идващ само за да снима и съответно да дава пари в различни проекти и такъв тип неща, което пък ги малко или много създава имиджа на човек, който идва само за да вземе нещо и да отнесе. Ние искахме да им покажем по-скоро да се получи една така интеракция, взаимодействие между 2 различни етноса и да научат те повече за Европа, ние повече пък за тяхната общност. Елена и Ники се надяват скоро отново да посетят Индия заедно с приятели, защото според тях да пътуваш там, където не е стъпвал туристически крак, е далеч по-вълнуващо.